Форекс хирурга на вашите екрани с поредната доза прецизна алготърговия. Днес ще ви покажа как да разпознаете формирането на нов бар под MetaTrader 5 платформа. Защо е нужно да знаем кога се формира нов бар? Първата основна причина е, че можем да използваме технически анализ на база нова формирана свещичка. Повечето стратегии, които можете да програмирате, са най-вероятно базирани на формирането на нова свещичка и поради тази причина е полезно. Трябва да знаем как да прехванем момента, в който точно се формира нов бар. Втората причина е повишена точност на тестовете, тъй като работим с последната цена на затваряне на свещичката. Точността на тестовете ни ще бъде повишена, тъй като не боравим с тикове. И третата причина е повишена скорост на тестовете. Отново, тъй като нивото на информация е понижено, работим само с затворена цена на последния бар. Това драматично повишава скоростта на тестовете. И така, нека да започнем с MetaTrader 5 платформа. New за нов експертен съветник. Next. Именуваме го нов бар. New bar. Next. И Finish. Това е първоначалният темплейт, първоначалното задание. Можем да премахнем референцията към DNIT функцията, тъй като не е необходима. За да разпознаем нов бар, идеята е да запазим времето на формиране на последния бар и оттам да сравним с новообразувания и когато има разлика, ние обновяваме в една вътрешна глобална променлива последната дата на последния бар. Как става това точно? Формираме променлива от тип DateTime и я наричаме BarTime, примерно. В init функцията, която се активира само веднъж при стартиране на съветника, стойността на BarTime ще бъде стойността на последния бар и тази стойност на времето на последния бар се връща от функцията iTime. Запълваме си изискваните параметри, които са символ, примерно може да бъде null, текущия период и използваме отместване 0, което означава текущият бар. Така, при активиране на съветника, BarTime ще съдържа времето на текущия бар от текущата времева рамка. Така, сега при всеки тик, разбира се, ние трябва да проверяваме дали това време, iTime, е различно от BarTime. И ако е различно, активираме функция, примерно onBar. Как става това? Ето е проверката. Само че преди да проверим, ще е добре да направим отново една референция към iTime. Okay. И от тук проверяваме, ако T е по-голямо от BarTime. Както знаете, DateTime това са цяло число, което съдържа секундите. И така, ако времето на нулевия бар на формиране е по-голямо от това на последния, какво трябва да направим? Трябва BarTime да присвоим T и след това да извикаме функция, примерно onBar. Тя ще отиде в void, тъй като няма да връща никаква стойност. Просто ще си цъка всеки път, когато има формиран нов бар. И примерно тук може да напишем извеждане на съобщение. Компилираме. Нямаме грешки. Отиваме под MetaTrader 5. Okay. И в журнала виждаме, че всеки път, когато се формира нов бар, имаме
Извеждане на съобщение. Ето го. 1, 2, 3 часа и така нататък. Надявам се това видео да ви е било полезно. Същата методология може да използвате и в MetaTrader 4. От сега нататък най-вероятно ще прехвърлим вниманието си към MetaTrader 5, тъй като тестовете са много по-бързи. Можем да тестваме различни пазари с една и съща стратегия, да видим къде стратегията е по-валидна и така нататък. Така че това е добро начало. В следващите няколко видеа съм планувал да започнем с изследователски подход и да тестваме няколко прости хипотези. Така че абонирайте се за канала, харесайте това видео, оставете коментар, ако имате въпроси и ще се видим в следващото. Чао и до скоро!